Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Връщаме се отново към напрежението около стартовата решетка на Монца. Спомняте си многото наказания при подреждането. Андрей Христов се интересува от това, не беше ли нарушаване в крайна сметка на ферплея, на добрия тон във Формула 1, участието на всички наказани пилоти в хода на самата квалификация, те могат да окажат пряко въздействие върху подреждането, да изтеглят, да забавят своите конкуренции. Не е ли по-добре и по-атрактивно, в крайна сметка, да се организира отделна квалификация за наказаните пилоти? Значи, по тази тема наистина има много обширни коментари напоследък, защото особено след това, което стана на Монца с наказания, кой къде стартира, на яснотите, кой къде стартира, може би за следващия сезон, изобщо в така променените правила, трябва да се нанесат корекции по отношение на това как точно се определят наказанията, кога точно се определят наказанията, и има действително така предложения всички наказани пилоти с тези големи наказания, за които говорим, да нямат право да участват в Q3. Но дали това ще бъде прието в финалната фаза, нали? За да не пречат, да не изтеглят точно тия неща, за които става дума. Дали това ще се приеме и ще се случи, честно казано, не знам. Знам просто, че наистина правилата във всяко едно отношение имат нужда от изясняване, от допълнително прецизиране, за да не става този хаос и да не се създава напрежение и по отношение на този тип наказания. Знаете какво стана след точките, с точките в Япония, споровете за бюджетните ограничения и така нататък и така нататък. Просто има нужда наистина и в това отношение да бъде направена отново по-прецизна проверка на правилата, защото те бяха променени веднъж, за да не се така налагат някакви абсолютно безумни наказания, 45 места, 40 места назад, но всъщност, когато ти събереш всички конкретни точки и преместване назад, получаваш по-ясна стартова решетка от тази, която имахме на Монца тази година. А вече, що се отнася до влиянието на тези пилоти, тук също може би може да се помисли, да се потърси някакво решение, да видим какво ще се случи, дали ще имат време изобщо да стигнат до тези точки в регламента, при положение, че трябва да оправят и куп други. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.